Здравейте! В това видео ще научите как да публикувате вашата категория от флаш-карти в каталога. След като сте влезли във вашата регистрация, навигирайте до страницата Категории. Изберете категорията, която искате да публикувате и кликнете на бутона Добави в каталог. Тук трябва да опишете вашата категория и да изберете езика, на който са картите. Натиснете Добави. Вашата категория и картите в нея ще бъдат прегледани дали са в съответствие с правата за ползване. След одобрение, категорията ще бъде достъпна за всички потребители. Важно е да знаете, че не може да правите редакции на картите, след като категорията е публикувана в каталога или чака одобрение. Поздравления! Вие публикувахте вашата първа категория в каталога. В следващото видео ще научите как да учите с флаш карти.